Студиото на Теодор Лате. Ей. За една специална мърша от Бъни Шора ще му кажа да ходи при фризьора, защото смешен ти е бритона. Ба ти кажеш, че си цара на купона, кът ти фрасне 1,6 си се бати пушона. Ей, мъжо, не ми се прави на ебати търиката, защото ще ти оцеля с камък стъклата на колата. Ще ти спукам джантите, на твоите кучки ще им открадна чантите. Ще им сложа ебати по куците, после ще викнеме куките, ще ги питаме защото с малки 14 годишни се чукате. Бате, дълго духате всички комисари, всичките големи филмари. Искам и да има спукани капиляри. Ей, бате, не ми се прави на менеж, защото ще имаш проблемче. Канти, бате, много си голям, особено твоето коремче. Много си голям, защото ядеш понички. Всичките, бате, развалите ми купоници. Да го духаш, защото си тъпа кука, защото си малък снич. Един ще мари и ще имаш стич. Бате, казвам ти си безличен рапър. И за това фейм да не би да си лапал, да си лапал на чичото на сепаретата. Кам ти, бате, и казвам ти, много са смешни момчетата, дето ходиш с тях, купуваш си прах от някакви хора, дори не знаеш какво продават, бе брат. Взимаш амфети от земята, дори не знаеш какви са веществата. В ухото ми говори сатаната, вика крадни му на то жената. Чакай малко бе, то мъж ли е? Бате, въобще не ми се занимава къшо тука бе. Въобще не ми се занимава, затова просто отивам да се ебам, да се подигравам, да се забавлявам с някакви хора, дето въобще не разбирам, искам да се разкарват. Ей, да го духате всички хейтъри, мейтъри. Аз работя и чукам жените ви докато спите, мърши.